Значи трябва да ги напишем в минути са двамата и да знаете какво оценявате в момента. На първи отбор. Вие ли бяхте първи отбор? Кои се от вас ще участва? Значи аз няма да участвам. Добре. Това ми, че Не, сте ти да кой си коса. Добре, тя ще ми ги каже да ги запишеш. Ще ги да. Велосипеди. Само това ни интересува. Стела и кой? Това да ми кажеш какво това вече. Чашата. Даваш? Така. Да, в момента това го оценяваме. Няма грешка в момента.